Уважаеми зрители, добър вечер. Ето какво ви предлагаме за това издание на Евродиков. Стажанта и днеска бъдаше в парламента. Имаме сумати интересни събеседници от по-горещи теми, според мен. Освен това, ще извадим някои парченца от тази тъжна гледка, която представляваше Бойко Борисов при Цветанка Ризова, защото това нещо, което наговори там, особено някои неща, свързани като сравнение между Пламен Георгиев и Лозан Панов, говори, че Борисов окончателно и тотално е загубил представа за добро, лошо, нормално и ненормално, и че от атаката срещу Лозан Панов от една страна, особено контрастираща с чадъра върху Пламен Георгиев и Порожанов, е наистина смущаваща и надиректно плашеща. Ще видите как в Пловдив Бойко Борисов, като падишаха Борисов, действа като султан, как той нарежда за един терен, който е частна собственост. Тот път дори Борисов няма как да нареди на кмета и на областния управител да се разпорежда с този частен терен. Ако разбира се, че права държа, но подробности ще видите там. По-нататък бизнесмен, агробизнесмена Красимир Кумчев, с когото на времето пуснахме скандала за идиотските субсидии за тикви и кратуни, с които станахме номер едно в Европа. Сега се завърна от Баровски корис по Южна Америка. Ще чуете за Уругвай. Как тази страна при двойно по-малко население отглежда 10 пъти повече овце, отколкото България. Сравненията са убийствени. Заплати големи, комунизъм, безплатни лаптопи за всяко дете и т.н. Безплатно образование, после се сетите и така нататък. Нещо, което е убийствено, наистина бяг в специализиран съд по време на мярката на, за неотклонение на Миньо Стайков. Разбира се, Ангел Кънев, големия бизнесмен с земи и как попаднал в прокуратурата, един господ го знае, но той направи, повдигна ново обвинение на Миньо Стайков, защото иначе Миньо Стайков трябваше да излезе от ареста след 8 месеца ареста, защото няма доказателства по първото обвинение за цигарите и пране на пари, след което ще видите как излъга, и то нагло излъга същия този прокурор Кънев, нещо, което няма да го видите в друга медия, защото другите са правилни журналисти, те не се занимават с някои неща и тъпи и неудобни въпроси. Освен това, ще разберете каква беше реакцията на съдийката, която остави в ареста Миньо Стайков, на моя въпрос. Вярно ли е, че шефа на специализирания съд Ушев е бил в нейния кабинет преди разглеждане на мярката за неотклонение? Освен това, близки до някои арестувани олигарси се опитват да намекват, че ще има някакво, под някаква форма отблагодаряване към стажанта. Това го посвещавам, този материал на господин Гешев. Има напомня, че ако има 3 грама достоинство, би трябвало да каже, най-после да отговори, какво е имал предвид, когато каза, че журналисти като Колезич и Диков ходят при Цветан Василев да си зареждат батерии. Ти имаме и специално писмо по случая. Освен това, Борето Ангелов, нашия от 19 минути, нашия завещ отдел имоти на властта, ще ви запознае с последните стряскащи подробности за супер евтиния апартамент на Порожанов, за милионите, което е спечелила жена му с обществени поръчки, за сина на Порожанов, който действа като консултант. Още очевадни неща, само че само Бойко Борисов не иска да прогледне истината за Порожанов, както не иска да прогледне истината и за съответния шеф на Компи, който беше объркал само някаква разлика между 250 000 лева между документите в данъчната декларация и документите за покупко-продажа от неговите апартаменти. Така че Горан Благоев, ще завърши с Горан Благоев, човека, който да ни отвори за посещението на папата. Какво всъщност спечелихме? Какво не спечелихме? Защо ги нямаше тези ченгета от нашата църква заедно с него, за разлика от 4 други религии, които се наредиха заедно до папата на молитвата за мир там, на площад Независимост. Така че това са част от темите. Сега предлагам да започнем с днешната изненада
пред или по-скоро зад парламента. Уважаеми зрители, пак е петък, пак сме до парламента, обаче, о чудо, няма ги тинекиените огради тук, на които месеци наред ограждаха ремонта пред градинката между Софийския университет и парламента. Виждаме тук каква красота, какво нещо. Първо да погледнем това чудо. Би трябвало да е чешмичка, която натискаме, все още не пуска вода. Тя е, мисля, че е испанска фирмата. Поглеждаме към, защото пейките, знаете как колежката Таня Петрова от Вестни сега разкри, че едни пейки, други, които са при ремонта на графа и на площад Славейко са по 1000 лева и които са на испанска фирма. Тук става дума за тези пейки, пък са сръбски. Сръбски пейки. Какъв взор сръбски пейки, не мога да разбера. Ето ги вече, обаче тук, това е познато ни кошче за буклук за по 1000 лева на испанската фирма Бенито. Аз се бях объркал, че фирмата е швейцарска, фирмата е испанска. Да отидем нататък, да видим, че няма ги ти некиите. Какво сменете, прощавайте? Ево, какво се прави? Точите, ево е. Сменихме. Красота за София. А, така. Красота за София. Красота за София, бе, човека. Ето ги тука. Тука, да гледаме тука нещата. Кажете, какво ви притеснява? Моля? Какво ви притеснява? Претесявам, защо си имате? Имаме как се извърши ремонта, къв е проблема? Идва и на финала, къде идва сега от тези? Всичко трябва, няма вече ограда. Какво е няма ограда? Няма ограда, значи мога да идвам. Оле, мале! Ето, и то е навсякъде наклона е такъв. И навсякъде шахтите са от лявата страна, а наклона е към дясната и то се вижда къде се събрала, къде се събрала водата. Казва осторожна зрителка. Ако правиме е така просто да мине ден, да усвоиме пари. И ние ги плащаме после, какво да правим? Това е. Уважаеми зрители, следвайки светлия пример на острото око на гражданската, погледнете и тук, как пред самия парламент, където са жълтите павета, ето е шахтата тук, там където е шахтата, сухо. Оттатък, обаче, вижте какво езерце се е образувало, сега обаче шахта няма. Шахтите по същия начин са от другата страна. Ето, тук е езерцето, най-ниската част. Езерце, даже красота, как се оглежда фасадата на парламента, на служебния вход. Уважаеми зрители, почва да ми става жал за бившата даскалица Фандъкова, защото където и да погледне човек се стават исторически ремонти, които нямат край. Изненадите обаче продължиха и вътре в парламента. Дайте сега да видим, това е руския посланик, защото един човек много така достолепно слезе горе от стълбите. Имаше фамозно събитие в зала Запад. Оказва се, че така комитета за дружба с руския парламент, нашия парламентарен комитет или комисия, имаше среща с руски представители. Това е господин Андрей Климов, губернатор от горната камера на парламента. Разбира се, няма как телевизия Алфа да не вземе интервю, защото господин Волен Сидеров е един от ръководителите на нашия комитет. Ето го господин Климов, който разказва за тази историята на ето този кортик или не знам как да го нарека, много импозантен. Господин Климов каза, че дървото, от което е направено това нещо, е на 100 милиона години. Тогава е започнало да расте. Тогава Европа е била пустош и вода. Това е изработка в Роскосмос. Единствено и само в Роскосмос може да бъде направено такова произведение на изкуство и никъде на друго място по света. И се господин Климов беше така добър да каже
за какво става дума. Целият стажант, още веднъж да кажа, заедно с интервюто с Волен Сидоров и цялото това, което каза господин Климов, ще гледате в, на нашия сайт, както и сумати други неща, както винаги, пълен запис, без никакъв монтаж на, на днешното бродене на стажанта. Така че толкова по тази руска тема и това руско присъствие днес в парламента. Сега отиваме с присъствието на господин Борисов в БТВ. Този път той предпочете да отиде при Цветанка Ризова. Трябва да ви кажа, че леко ми се оплаши окото, дето се вика, но всъщност и ухото, защото някои неща, които той наговори, са направо плашещи. Верно, че имаше и забавни неща, като това, че той се обърка и вместо метафорично каза метафорфорично и след това се обърка, като казвайки евродепутата от БСП Кошлуков вместо Корумбашев. Защо ли Кошлуков му е така в подсъзнанието? Но вижте първо забавната част от това, което каза господин Борисов. Изрично каза, той мисля, че и публично да се строят мостове, да се строят пътища, да се строи тази свързаност, но тя не е само магистрали, не е само жепелини. Това е и културната ни свързаност. Това е и имате предвид метафорично, това е... не просто да, разбира се, метаморфорично, кой както иска да го разбира, дигиталната ни свързаност. Защо искате да имате много депутати в Европейския парламент? Коя е вашата кауза? Ами защото видяхте, особено за транспортните работници, Андрей Новаков и другите, между другото и от БСП Кошлуков много силно се включи, Джем Баски от ВМРО. Метаморфози са му факъла и Кошлуков му е факъла, но само да напомня, че вече е обявена процедура и до 3 юни трябва да се подават документите за нови генерални директори на БНТ. Скоро ще има бомба и по, и по този въпрос. Сега да отидем към онези неща, които плашат от думите на Бойко Борисов, защото вижте по какъв начин първо се изказва за Лозан Панов, шефа на Върховния съд. И второ, как когато Цветанка Ризова му иска конкретни доказателства на доводи за това, което казва, как не може да каже абсолютно нищо, което е твърде жалко и невероятно опасно, разбира се. По същата логика, защо само за компи питате, за председателя на Върховния касационен съд, имаме ли доверие? Имате ли му доверие? Не. Защо? Ами защото се изявява като политическа фигура. Не като неутрален съдия. Като политическа фигура. Например? И прави коментари на политически теми, което той трябва да си гледа съда, да седи криво или както иска, но да съди право. Какво ви притесни? Кажете, кое е от политическите... Питате ме, казвам. Да, да, ма кое е политическо изказване притеснило? Много. Или не одобрява? Питате да, не и отговорям. Нямам доверие. Нали виждате, затруднява се господин Борисов, само че да му припомня, да припомня главно за зрителите. Лозан Панов беше именно човека, който показа СМС-а, пратен на Лозан Панов по време на едно заседание на Висшия съдебен съвет, което след като стана достояние на присъстващите този СМС, препратен му от Борисов, който всъщност говореше, че има предател вътре в Висшия съдебен съвет, притича набързо господин Борисов. Няма как да понася и да има добро отношение към Лозан Панов, защото наистина, ако се попита който е да било, не само господин Борисов, какво прекрачва закона в политическите си изказвания, малко ще се затрудни. Още повече, тук става още по-опасно, когато Лозан Панов е сравнен с Пламен Георгиев. Вижте за какво става дума. Тоест, Георгиев, като си събори барбекюто, си става шеф на компи, връща се. Те са две абсолютно еднакви неща. Георгиев и Панов. Да, да, но един е в отпуск и затова питам. А другия не е. Ама един е независи от вас, все пак той е назначен от Висшия съдебен съвет. Питам ви вас като лидер на мнозинството в парламента. Аз не съм лидер на мнозинството в парламента. Ние имаме лидер на партията, която има мнозинство в парламента. Добре. Нека да му свършат. Казвам ви каквото знам. Но прави ли ви впечатление как въпросите ви са само в едната част на везната? Там, която има отношение към вас, господин Борисов, към вашите депутати. Кой питахте за другата?
Просто Корнелия Нинова сме питали, Висшия съдебен съвет сме питали. Добре. Който дойде, винаги може да отговори. За мен и са два абсолютно идентични случаи. Уважаеми зрители, да кажа, че двата случая са абсолютно идентични. Това е връх на нахалството. Очевидно, този човек е загубил наистина всякаква представа за реално и нереално, нормално и ненормално. Само да му прибавя един факт. От едната страна има една вила, купена за 26 000 лева и описана в декларацията. От другата страна, от страната на Панов, има апартамент, купен от жена му 2 години преди брака. Това е едната страна за Лозан Панов. Другото, което е свързано с Пламен Георгиев, чета му на господин Борисов, бивало 26 март преди месец и половина. Ако той не знае и ако тия са се посрали от страх около него и не смеят да му кажат за неговия човек, Пламен Георгиев, който го спаси, защото Пламен Георгиев, ако беше прокурор на място по случая Ало Ваню, където вече има 2 трупа. Ако послушай Ало Ваню, ако си беше свършил работата, Пламен Георгиев с политическата кариера на господин Борисов отдавна щеше да е свършено. Защото там става дума за парекселанс, за употреба с власт, но той си направи нагръмнат Пламен Георгиев тогава, като наблюдаваш прокурор по този запис. И вижте, сега да се върнем към 26 март, чета дословно историята с Пламен Георгиев и апартаментите му. Апартаменти и гаражите, закупени от председателя на Компи Пламен Георгиев и съпругата му през 2012 и 2017, са вписани в имотните му декларации на значително по-низки цени, отколкото цените, на които са закупени и отразени в имотния регистър, показа проверка на Бивол. Несъответствията са видими, като се сравнят данните, декларирани пред имотния регистър, с данните в декларации на Георгиев, подадени през 2013, 15 и 17 година, които са на официалния сайт на Компи. Така през 2012 година Пламен Георгиев Димитров декларира апартамент с 2 паркоместа в квартал Геомилев за 207 318 лева, но според имотния регистър за имотите е платено 264 310 лева. Разликата е от 56 992 лева. 2 години по-късно Георгиев придобива гараж и го декларира за 6 845 лева. Но вписаната цена в имотния регистър е 15 157 лева и 70 стотинки. Разликата е 10 312 лева. През 2017 година Пламен Георгиев и съпругата му придобиват апартамент 156 квадрата за 452 785 лева и 70 стотинки и гараж за 42 133 лева и 80 стотинки. Но в имотната му декларация е вписана друга цена. Апартамент за 293 374 лева и гараж за 19 558 лева. Това прави общо 249 292 лева и 50 стотинки, които се губят от декларациите на главния борец с корупцията. И това са документи, които съществуват, и Бойко Борисов да не се прави на гламав, че не знае. И ако не знае, да се осведоми. Защото този човек, Пламен Георгиев, отдавна трябваше да е изгонен от комисията заради тези разминавания в документи. Да не говорим за прословутата тераса, която се оказа незаконна, и т.н., която тераса ня вписва в имотната си и данъчна декларация, но я вписва, когато иска кредит, и той ипотечен кредит от Първа инвестиционна банка, за да може да получи по-голям кредит, за да бъде и тя оценена, за да получи по-голям кредит. Така че Пламен Георгиев е вътре с 2 крака, само че господин Борисов да престане да се прави на, меко казано, ударен по този случай. И сега една история, която се развива в Бургас тази седмица, която говори също за сериозната загуба на усещане кое е нормално и кое не е нормално. Група граждани протестират срещу застрояването на една градинка или парк в Пловдив. Така че, а господин Борисов, знаете, че където има протести, отива там. Верно, че отиде заедно с Зико, неговия добър приятел и областен управител на Пловдив. Пак го нямаше премиера в тая група. И вижте какво каза Борисов, какви султана Борисов, или по-скоро в султански стил, какво правосъдие раздаде.
Това, което съм разпоредил на кмета, на областния управител, защото аз като кмет в София заварих същите неща. Бяха си взели градинките пред Японски, ако си спомняте, Южния парк, да го направят молове. Има едно лекарство, много е хубаво. В плана на Пловдив това се озеленява, озеленено, остава парк. Така че, който иска да купува паркове, това са хубави частни паркове. Всеки, който си е мислил, че може да заграби така на хората парковете. И те искат да го заграбят, да го застроят. И ще остане зелено. Браво! Браво! Тук малката подробност. Става дума за частен имот, който е купен, верно, купен е от Георги Гергов на времето. И за този частен имот новите собственици си имат абсолютно редовни документи. От тук нататък, те нещата пак е забъркан Пловдивската кмет и Пловдивската община в всичките тия разрешения за строеж или за каквото и да било. Следващия петък ще продължим темата, за да разберете, че тук само и единствено съда, където е заведено дело относно съдбата на този частен имот, само съда е този, който може да реши какво да има там. Дали както искат новите собственици, дали да правят паркинг, дали нещо ще строят, ще решава съда. Не и падишаха, който в султански си стил раздава правосъдие. Ей, така е интересно, че за една друга кооперация в парк Лута, защо ли никой ли не му казва, само че там е един негов брата на един негов депутат. Но както и да е, това е вече друга история. Сега отиваме до един друг въпрос, който особено нашеме от петък насам. Слава Богу, че Бойко Василев се престраши да го попита, ще подава ли оставка, ако загуби изборите. Последва абсолютно безумен отговор, за мен поне, от Бойко Борисов. Цветанка Ризова на края на интервюто, на самия край на интервюто, когато вече вървяха финалните акорди на предаването, музикалните финални акорди, се престраши и тя да го попита. Вижте по какъв още по-странен начин и при Цветанка отговори премиера, който очевидно умира от страх и се е скопчил в тая власт и няма да я пусне очевидно скоро. Вижте обаче за какво става дума. Ако получите жълт картон, ще хвърляте ли кърпата? Минава ли ви тая мисъл, както не ви посъветвах? Не, защото от другата страна няма нищо. Вие видяхте как се биха за една листа, се подредат кой да е втори, кой да е трети. Ми ако трябва да правят правителство, и те първо с президента ще се изпоядат кои от неговите хора станат министри, кои евродепутати. И тогава вече, като почнем да гледаме какво беше там Позитаник, да почнем да гледаме Чеверме, социалистите. Те хората се ненавиждат там един друг. Проблем ми е моята партия. И когато ние грешиме, аз си гледам моята къщичка. Ние сега трябва да подредиме своята къщичка. С да или не, има ли обстоятелства, при които след тези избори бихте подали оставка? Не. Няма никакво основание за това. Как? Няма... Вече и да паднем и да бием, оставка няма да не, има. Не, първо това са европейски избори сега. Дайте да не... Разбрах. А освен това 9 милиона давахме само за машинно гласуване. Едни избори са над 53-4 милиона. Да правим нови избори. Разбрах. И октомври... Разбрах. Нови избори, 150 Благодаря за 160 разговор. Милиона да дадем за избори. Това благодаря за да разговора, господин малко... Борисов. Благодаря. Трябва да сме много ние зрителите, за да не разбираме за какво става дума. Елементарният политически морал изисква след избори, когато си загубил изборите, шефа на партията загубил изборите, да си подаде оставката. Единия път се загрижил за БСП, какво има или няма. Втория път парите. Ами ако са две в едно изборите, есента, както с изборите, кметските избори, тогава къде отиват тия за какви
милиони говорим. Жалкото е, че господин Борисов, за разлика от президентските избори, където имах там един скандал с него за подаване на оставка, прави му чест тогава, че си подаде оставката, но тогава той се подаде и обеща да се я подаде, защото не очакваше, че ще загуби. Но тъй като сега очевидно е усетил, че има шанс да загуби тия избори и умира от чубе, да изпадне от властта и затова не смее да обещая, че си подаде оставката, не му прави чест наистина. И големия така моралния стандарт, който ГЕРБ бил създал, само че в най-важния случай, именно неговата оставка, като че ли, не като че ли, а очевидно такъв стандарт за самия Бойко Борисов, за личната му политическа съдба като министър-председател, не съществува. Но какво да се правим? Не е първият случай, когато едно говорим, за другите, пък за самия себе си човека се ослушва, както се казва. Сега да видим малко по темата още от новия Цветан Цветанов, наследника на Цветан Цветанов, госпожа Дариткова. Госпожо Дариткова, добър ден. Първото да честито по случай новия сезон. Разбрах, че сте плакала за БСП. За отсъствието на БСП. Хиперболизирате, както обикновен. Но съм прав, попа, че съжаление сте и то от трибуната. Да, изразих съжаление от трибуната, че няма парламентарно представителство на най-многобройната опозиционна партия, защото е нормално политическите тези да се излагат на трибуната на българския парламент. И това липсва, защото демокрацията изисква да бъдат представени всички, така или иначе зад БСП стоят избиратели. Важно е да чуем и алтернативни мнения. Ние не сме си самодостатъчни. Нещо от сорта е ла зло, че без теб по-зло. Както искате го интерпретирайте, смятам, че демокрацията е именно това, което правят хората на избори. Те избират своите представители и в това многообразие се търси решение, което наистина е в интерес на българските граждани. Тогава алтернативите трябва да бъдат чути. Господин Борисов ли ви заръча така твърдо да казвате изкарваме мандата до края? Ние имаме общи политически послания. Смятам, че българските граждани трябва да видят в нас отговорна политическа сила, на която са гласували доверие, защото наистина най-много избиратели подкрепиха ГЕРБ на последните парламентарни избори. Ако спазваме закона, ние трябва да изпълним ангажиментите си към тях и трябва да довършим поетото като решение в нашата програма за управление. А от морална гледна точка, тъй като нали, сега се пропагандира доста често за новите морални стандарти, които ГЕРБ налага, не би ли било проява на висок морален стандарт, ако загубите, ако БСП има повече гласове от вас, да има предсрочни избори. Господин Борисов да подаде оставка и да има предсрочни избори. Става въпрос за европейски избори. В тази връзка доверието на хората ще бъде за листата за европейски депутати на съответната партия и за техните предизборни послания и програмите, с които кандидатстват пред тях. Значи, при този смисъл аз не виждам пряка връзка между това гласуване и евентуално някаква предсрочна оставка на правителството. Пряката връзка е тази, че въпреки декларираните грандиозни успехи в развитието на България, ако се случи така, че политическия противник спечели изборите, морално би било според мен да поне господин Борисов да си подаде оставката. Аз смятам, че в средата на мандата не е особено морално ние да прекратим действията си по изпълнение на програмата, защото не ни е стигнало времето, за да може да реализираме всички обещания. Защо тогава на президентските избори, след президентските избори си подаде оставката господин Борисов? Конфигурацията и ситуацията тогава беше коренно различна. Защо? Тогава имахме мажоритарен вод и аз смятам, че тогава в онези условия, когато имахме и нестабилни коалиционни партньори, това беше правилното политическо решение. Докато сега коалицията е стабилна. За пореден петък нямате с какво да си запълните времето до контрола? Напротив, ние имаме достатъчно законодателни ангажименти, само че в случая е преценено, че за днес това е само решението, което трябваше да се гласува от Народното събрание. Да не забравя да ви поздравя за вчерашните решения за неизбежната отбрана, защото аз смятам, че това е правилно. И дано да издържи по-нататък и в Конституционен съд и така нататък.
Аз смятам, че дискусията в обществото показва, че има интерес и е важно да се отговори на обществените очаквания. Разбира се, между първо и второ четене ще се чуят всички мнения, ще се намерят тези решения, които не са противоконституционни и които в максимална степен да позволят българските граждани да се чувстват защитени. Окей, не си.